Тој е писател, романсер, сценарист. Георги Господинов е еден од најпреведуваните бугарски современи писатели, чии книги се преведени на 20 јазици. На македонски се објавени Природен роман и други приказни, како и збирката песни, балади и распади. Неговиот најуспешен роман е Физика на тагата. За солниште на времето е мокен и брилјантен роман, јасен, пречувствителен, енигматичен. Роман во кој днината попушта како скапана греда, а минатото не доаѓа како поплава. Ке напише Сандро Веронеси, добитник на Пермио Стрега. Господинов е единствен во многу работи. Никој не може да ги спои интегративниот концепт, прекрасната фантазија и совршената техника на пишување. Што тоа тој одлично го прави. Ке коментира Олга Токарчук, Нобеловка. Со Георги Господинов разговаравме непосредно пред промоцијата на неговата книга За солниште на времето. Георги Господинов се осврнува на минатото, но и со акцент на сегашноста и иднината која доаѓа. Најпрво ви благодарам што ја прифативте поканата за разговор. Во Скопје сте на промоција на За солниште во минатото. Господинов, се осврнувате на минатото. Дали тоа значи дека ве плаши сегашноста и непредвидливата иднина? В миналото човек има нужда от минало, когато настоящето е тревожно, а бъдещето още повече. И тогава единственият начин е да се върнеш назад в миналото. В този роман се опитвам да кажа, че миналото може да бъде опасно, че миналото може да бъде капан, в който, влизайки, никога да не излезем оттам. Ще го кажа просто така. Миналото е добро, когато някой лично влезе в собственото си минало, в стаята на миналото, постои малко и излезе, без да заключва вратата. Миналото става опасно, когато се опиташ да вкараш цял народ вътре в него. Когато някой политик се опита да вкара цял народ. За това е този роман. Това иска да каже най-кратко. Која е целта и мисијата на книжевноста и колку се слуша гласноста на писателот, на интелектуалецот? Ние имаме различен опит тук на Балканите. Има времена, тежки времена, които гласа на поета се чува много силно. И в нашите истории имаме такива. За съжаление, в момента са дошли времена, в които самите думи промениха смисъла си, влиянието си. Ние похабихме думите. Казвам всички ние, които говорим, ползваме ги за фалшиви новини и така нататък. И когато имаме едно общество, което непрекъснато говори, бълва думи, тогава е много трудно да различиш гласа на писателя, защото той ползва същите думи. Но пък точно тогава е много важно да чуем гласа на писателя и мълчанието на писателя. И ми се струва, че днес идва време, в което ние ще се обръщаме все повече към литературата. Защото литературата ни кара да мислим бавно и да осъзнаваме това, което ни се е случило бавно, за разлика от всички бързи медии, които минават и заминават. Така че гласа на писателя, така мисля и дано така да стане, ще бъде все по-важен от тук нататък. Дел от вашите колеги избегнуваат да пишуваат за актуелни политички процеси, но вие очигледно вашето незадоволство, револтот, знаете да го изкажете дури и на улица, низ протести. Дали Георги Господинов е бунтовник во себе? И што е што ве вади од такт, што ви пречи? Вижте, като... Не, по природа не бих искал да съм бунтовник. Бих искал да стоя някъде и да пиша книгите си. Това бих искал да правя. Но има времена, в които няма как да стоиш и да пишеш книгите си само. Има времена, в които трябва да се реагира. И така се случи, че когато падна стената 89-та година, аз бях на 21 години и тогава за първи път излязох на улицата да протестирам с моите приятели. И последно тази година отново бях на улицата. Значи това са над 30 години.
Ние, моето поколение, пораснахме на улицата, нашите деца пораснаха на протестите, на улицата, така че просто ми се наложи да стана бунтовник. Не, че по природа съм такъв. Порано Балканот важеше за буре барут. Сега многу мина ќе речат дека Балканот е преоптоварен или премногу се соочува со национализмот. Дали во регионот преовладува авторитарноста или можеби демосот и рациото? Казахте национализмът. Балканът е много натоварен с минало, а национализма се храни с минало. Това обича да яде той. За съжаление, кога миналото се превръща в национализъм? Защото миналото само по себе си не е нещо лошо. Миналото се превръща в национализъм, когато не е достатъчно рефлектирано, когато не сме го почувствали и рационално разказали. Ако не сме направили това, то непрекъснато се завръща. Моя роман "Времеобежище" или "Засолнище във времето" е всъщност роман тъкмо за това. Колко пъти може да ни се случва едно и също минало? Ние на Балканите много добре знаем това. Има един голям философ, Хераклит, който казва: никой не може да влезе два пъти в една и съща река. За съжаление, това, което живеем днес, не само на Балканите, изобщо в Европа, изобщо в света, ние отново влизаме за пореден път в една и съща река. Случва ни се едно и също минало. И тук дори най-конкретният пример е войната между Русия и Украйна. Войната на Русия в Украйна. Това връщане към Втората световна война е част от връщането към миналото. Ниедна битка од минатото не е добиена. Тие битки само отвараат војни. Може ли при постојана конфронтација на две соседни земји да се најде заеднички јазик и да се излезе од позиција на вин-вин и во која ниту една од страните нема да се почувствува како губитник? Не, разбира се, и всъщност това, което правят литературата, хората от изкуството между тези две земи, които имате предвид, показва какво трябва да се прави. Ако политиците гледат това, което се случва в изкуството, ние отдавна ще си говорим спокойно какво се случва. В България излизат много македонски писатели, в Македония излизат български писатели. Тази вечер сме на българска вечер тук. Театрални режисьори от България поставят тук, театрални режисьори от Македония идват в София, правят се смесени изложби. В момента в културния център на България има смесена изложба българо-македонска. Ето това е начина да говорим. Ние в момента сме в една криза, която е повсеместна криза, но тук винаги на Балканите се усеща по-силно. И това е кризата на разговора. Хората спряха да си говорят, държавите спряха да си говорят, всеки се затваря в собственото си минало, а като се затвориш в собственото си минало, ти прибираш мостовите си. Така че моя, призив към политиците е: вижте какво прави културата и направете същото. Сосема е јасно дека меѓу писателите, меѓу интелектуалците, меѓу актерите не постои брана на разбирање. Дали всушност двата народи се заробеници на политичките конфронтации, на политичките обиди едни со други да се омаловажуваме, подценуваме, дискредитираме? Точно така. От това дискредитиране и напрежение печелят, за съжаление, само националистите. Те печелят. Проблемът, както казах, е в това, че не че няма напрежение. Те има и в миналото ги е имало. Въпросът е как да ги изговорим, как да ги превърнем в... как да потушим напрежението, изговаряйки тези неща. Може рационално, но може и през изкуство и през емоции. Аз не вярвам в това, че
Изкуството работи с емоцията, с чувствителността. Ако ние с вас сега си говорим и си говорим за вашите деца и моите деца, за вашите родители и моите родители, ние няма да тръгнем да се бием и да има агресия между нас. Защото ние си говорим като човек с човек. Към това трябва да се върнем. Ние сме първо човеци, после сме всичко останало. Вашите книги са преведени на 20 на язици, включвайки и на македонски. Но ставът на официална София е дека македонскиот јазик е диалект на бугарски. Не верувам дека тоа го делат ваквото мислење сите граѓани, да речеме, во Бугарија, дека тоа всушност е политичка фраза. Што вие мислите? Да, мисля, че е политическа фраза и че не бива да обобщаваме. Не бива да казваме България мислят така за Македония, а в Македония мислят така за България, че са фашисти и не знам какво. Тези обобщения, това обобщаване никога не върши добро. Ето, има много изключения от това правило. Още нещо, което можем да подскажем на политиците. Не обобщавайте. Всеки има отделни групи, отделни хора. Не говорете за хората като едно цяло. Подолг период бевте во Нью-Йорк, Берлин, Виена, Рејкјавик, но се помалку сте во Софија. Дали всушност Бугарија ви е попатна станица? Не, аз живея доста в София, особено последните 2 години по време на COVID. Всички тези пътувания дойдоха сега, когато може да се пътува тази година, и те са отложени пътувания. Но в България са моите истории. Там е езика, на който пиша, така че това е място, където ми дава историите и което ме зарежда. Няма как. Дори ако нещо с всичко зарежда, и тъгата зарежда, и спомените за детство зареждат, и миналото зарежда, и езика, на който хората си говорят по улиците, зарежда. Така че прекарвам доста време в България също. Вие во една прилика ќе речете дека она што ќе го напишете на хартија, на еден лист, е најверодостојно. Дали за вас новата технологија, овој начин на онлайн комуникација? Ами, ще ви кажа, аз си ходя навсякъде с един тефтер. Нося го и тук с мен. С един тефтер и с един химикал, и понякога спирам и си записвам нещо. Може би това изглежда много старомодно, защото всички вече си пишат на телефоните, но има нещо особено в писането на хартия. И това е друга връзка на ръката с мозъка. Това е друго усилие. Така че аз продължавам да си пиша на ръка. Разбира се, след това всичко набирам на компютър, т.е. ползвам технологиите, но за мен, вижте, не е важно толкова дали четеш една книга на таблет или я четеш на хартия, защото важна е историята вътре в книгата. И все пак, ако ме питате лично мен, аз предпочитам на хартия. За солниште во времето, наместо за минатото, на крајот, каква иднина не очекува? Как? Каква иднина не очекува? Какво бъдеще ни очаква, да. А да не се навраќаме на минатото. Ами, в романът става дума и за това, има едно изречение. Като се обърнаха назад, те видяха бъдещето си, иднината си. Тоест, понякога, в най-лошия случай, бъдещето е едно минало, което вече сме преживяли, което може да се случи отново и така се затваря кръга. Но на мен ми се ще да мислим за бъдещето като за бъдеще на собствените си деца. Не ни трябва много по-дълго бъдеще. Достатъчно е да го мислим не абстрактно, не в някакви конструкции, не дори като ходене на Марс, а в това как децата, които сега са родени, какъв свят, каква детска стая им оставяме. Това е бъдещето. То е съвсем конкретно. То има форма на дете. Ви благодарам, ми беше задоволство за овој разговор. Благодаря ви.
Почитувани гледачи, тоа беше Ѓорги Господинов, бугарски писател, чии романи се едни од најпреведуваните.